Ама там не трябва да скачаш, то ти пише Хикс специално за тебе, да си го набутали в очите и ти пак скачаш. И си пак скачаш, брат. Ти дислекси Хриси. Ти дислексия ли имаш? Ще правиш мяу-мяу. Окей. Няма да направя Много ме кефи това, ако го минеш, че ще го поснеш. Искам много да видя как се звучиш. You do speak, do not English. Хайде, давай. Целта ниво съм го допълнил, Просто си тъп. Аре, плиз. Митичко. You do speak good English, моля ти ме. Аре, дуйду? Дуйду? Аре, юду? Плиз. Не скачай! Yes! Дай, че сте го мина! Я